Здравейте хора, аз съм Емералда БГ и това е моят втори епизод от моето Island Survival. Така. И сега трябва да легнем. Това ще ви бъде като нещо като скривалище. Така мисля. Но сега събрахме доста работи и ще отида да си направя къщата. Тук и тук. И слизаме към скривалище. Ето така. Чакайте. Това го махаме. Тук има така. Пак е хубаво. Пак може да ми върши някаква работа. Къде да направя къщата? Някъде близо да е до селото. Убихме паяка. Но къде да направя тази къща? Изчакайте малко хора. Продължаваме хора. Тук ще бъде къщата. Изчакайте. И продължаваме хора. Така. От паяка. Що не съм я взел, нямам място. Какво да изхвърля? Това не може. Така. Ще си направим това, където се лови рибата. Така. Сега, ако имам време, ще я построя и двата етажа хора. Така, мисля, че няма да имам. Така че... Сега ще ми трябва малко крафтинг тейбъл. Ето такива. Вижте, чак, че около имаме доста. Така, по-малко. Оставяме място за прозорците.
И е тук вратата. Няма да бъде само от страните и отзад. Ще има повече прозорчета, защото не ми е нужна толкова просторна. Ако се абонирате, мен много се зарадвате. Ако се абонирате за мен, имам 12 абоната. После тук отдолу ще си направя, не знам какво, може би нещо, къде да банята ще бъде надолу. Сега ще видите после какво го направя. Сложа лампичка. Ще отида да отмъкна една и пък ще се направя. Колко е трудно. Хора, да ми се разправяше да търся сега бълтията. Така. Ще изхвърлим малки пръчки. Или... Yes. По-добре. Мисля, така. Трябва да намеря въглища. Където и да има, трябва да намеря. Защото съм закъсал. Мисля, че къщата ще бъде на две части. Може и на повече. Или ще спирам на пауза. И ще видя, ще реша. Ето това ще го... Като го заградя, аз ще дойда. И ето, хора, това е. Само сега да покрием погледа. Само е тук, сега ще ви покажа. Добавих е така да е единично. И оттам за кейф
Ето хора. Хора, много се бавя. Затова като направя покрива ще дойда. Хора, готово е. Само готови са и прозорците. Само трябва да сложим. Опа. И ето за тук. Това е. Сега ще отида, ще намеря, ще го изпека и когато стане готово, ще ги сложа пред вас. И ето хора, готово. Имам 17 стъкла, но трябва да легна. Все пак сме готови с къщата. Какво ви кажа? Ще направим една врата. Това е някоя по-хубава. Нали? По-хубава. Така. Ето. Слагаме тук. Вижте, сега ще я обзаведем. Няколко съндъка. Ако стая оцелява само заради позитивната си нагласа, тогава трябва да мислим като нея. Ясно ми е какво значи. Така. Ето. Тук на този глото ще направим нещо. Нямаше да го направим, без да видим нещата по дамаранския начин, стар. Сега разбирате ли защо обичам планетата си? Мисля си, че да, стар. Тогава ще ви позволите да ви покажа повече. Това е днешното видео. Надявам се клипът да ви е харесал. Аз бях Емерал, да ви ги до следващото видео. Аре, чао!